Стотици жители на Гърмен излязоха на шествие година, след като свада между роми и българи доведе до протести и събаряне на 9 къщи в ромската махала Кремиковци. Протестът бе подкрепен от хора от цяла България. Година по-късно жителите на Гърмен се събраха отново на площада и се отправиха към разклона за ромската махала Кремиковци. Както преди година и сега, исканията бяха за събаряне на незаконните постройки в гетото. Няма закон, няма нещо и не знам. Война ли искат, жертви ли искат тия хора, не знам. Тия запомени са от 2011 година. На всички тия заповеди има покани. Покани за доброволно предаване, които тия не ги изпълниха. Миналата година, вместо да почнат да се барат, те им връчиха от на всички нови покани, които също не ги изпълниха. Събориха се около 10 бараки. Събориха се около 10 бараки, нищо. През миналото лято бяха съборени 9 постройки в ромската махала. Намесиха се и правозащитни организации и след това така наречената акция Багер беше спряна. Това допълнително подразни местните жители, които обясняват, че и селскостопанската им продукция също не е защитена. Искаме да се съборят постройките, искаме да спрат навезите по полето, искаме да спрат наглостите на циганите. Да ги няма тук, как са дошли да си отидат, да ги няма. Да ги няма тук. Додаха две каруци, станаха повече от нас вече. Шествието бе предвождано от деца, развяващи родният трибагреник. До безредици не се стигна, а полицейското присъствие бе засилено.